Здравейте, казвам се Розалина Дудекова и бих искала да ви представя курс по танци "Танцуващите с бебета". Какво са танците с бебета? Те са изключително иновативни за страната ни. Идващи от щатите съчетават възможността от движение и музика да бъдат споделени с вашите бебета. Танците са съобразени с темпото и двигателните възможности, а те са салса, меренге, ча-ча-ча, румба, пасо добле, английски и виенски валс. Какво представлява едно занимание? Едно занимание в рамките на 50 минути. Всеки от вас може да продължи до момента, в който се чувства комфортно. В началото е загрявка, която се състои от приспособени упражнения. Следва активната част, в която се изучават и практикуват танците. Завършваме с релаксиращи и стречинг упражнения. По средата има кратка почивка от 5 минути. Съчетават се и забавни игри, свързани с двигателната култура. Всяко занимание е изпълнено с добро настроение. Какво ни е необходимо? Курсът е за майки или бавачки с деца от 3 до 22 месец. Подходяща и за бременни жени. Необходимо е слинг, ластик за коса, удобно облекло и обувки. За сигурността на вашето дете ще бъдете информирани за позицията на бебето. Не е нужен опит в танците. Защо да бъдем част от този курс? Лесно и приятно можете да подобрите физическото и здравословното си състояние. Придобивате танцовални умения с най-добрите партньори, вашите бебета. Ставате част от една весела и забавна среда. Танците са изключително подходящи за развитието на детето ви, дори и в тази възраст. Нека вие и вашето бебе станат звездите на дансинга. Благодаря ви за вниманието.